Не, много духовско. От и яко. Ама има и такос. И такос. Дали? Ето откъде се качва ли? Не ти знаеш. Ти го знаеш. Откъде го знаеш? Ето и така биш качил един път. Кой? Ето. Я се чуя, мислих, че фотошопа се прави. Ето. Виж сега той какво е. Ничи яко. Хвост, дух. Нали някъде си на някой как ги правят, че като мръднеш и... Костана. Само ето е в момента, пък те са след това. Не, камера. Запиши. Ето, шарен дух. Има 60 ефекта. Маса яки. Така че бяха снимка с моя фейсбук. Що? Защото за някой да не си. Даде, хоп. Чакай. Ти го знам. Не, ти бях като мъж. Някак си би станал вчера. Един са. Закрий се. Я и ти квадратното. Да. Уайтки. Но то е тъпо. Да. То и рибешкото. Рибешко колко е ефекта. Бах, че е така. Ти кръгът какво е? Да. Спирал. Той до сега не става. Кой ти е с ети? Той? Прах смокачката. Късотна! Чак масаж. Лепяне на кожата. Стигай. Да, много гадно такова. Ето е. Трайл. Чакай. Сега си направя цветенцето. Да ти покажа. Гледай колко сме скачвали. Откъде? От той бе. Може в компа и в фейса и в Twitter да си ги качиш. Те първо са на страми. Ти сама звичи. Ето. Рокличката ми така е станала яко вече. Рокличката ми е така. Не знам как го бъде за това. Я. По-бавно, че не мога да такова.
Приличаш на хамстер с хамстерски си. Тайна. Да, аз ти казах, че така по-чувствително, но още не са. Това не Стан. Виж, тук е за духа. прилича. На тебе помислих, че си. Така ли че сама сигурно? Е, така като някаква кралица. Ето и както са ми штръкнали. Диско. Така, ете, 4 снимки прави, пък аз се пробвах да направя ние същия, ама стана. Нито мига, нито нищо. Виж така, гледам. И тук де приличах на майче пещя, не съм сигурна. Кой ти бе? Ефект. Вълнообразно съм така. Че ти си го направила. Tu са ми зъбите, ти ме езика майче. Баш, че зависях. Да, ти са ми чете. Ти ми не са. Ами ти какво е тук, е тук? Не знам, ти е Гърлото. огледал такова. Не, ти е гърлото ти, тук е Да, гърлото. ама и тук също ме е гърлото. Защото това. Е, тук май прилича. Да, и така ви. Се едно слушам. Трябва да направиш тъй. Да, ама аз вече го бях нагласила и ако си такова ще да само редно. Нали? Мисля. Окон. О! Настран. Възкан се, винката е моята, ти познали? Ти. Добре, почнаха да се повтарят. Айде да се направим. Да, ясно. Неаве.com се казва. Неаве. Нали в телефона ми го такова видиш? И ти ме много зловещи, не знам, що. Да снимам. Как ти снимаш това? Как се снима? Е, тук бе. Чакай. Я ти снимам на камера. Ама точка ли го спирам ли вече? И сега тъй тук виж. Долу, той да си го качиш от... Бах ти как изглеждам. Той да си го качиш от компютъра, той да върнеш, нали? Той за Фейс, той за Twitter. Стоп.